удариш детето. Чакай да го оцела. Абе, Кристияне, бе. Чакай да го оцела. Опа! Века, пърка ще удари момиче. Кристияне, бе. Ей, Чакай да го оцела. Не, бе. Той се твърди работа, Абе. пърга по нея. не пърги така. Моли! Виж, Това... малко тежи. Моли! Я ги виж това какво прави. Виж, той знаеш това лежи. Да. Немеца той. Той е немец. Говори ли му? Говори кога иска. Къде си викам, мама? Пишти като луди. Я викай. Аз всеки имам чувство, че това дете било свободно развитие. Може. Защото ходи Да, на може. 11 месеца или на колко почва да издава звуци. Да. Може да се развива по-бавно и в училище и въобще може да. Вече има някои деца. И знаеш нещо като тебе. Сега гледай така ще му гледаш езиката. Как ти седи, той същия си, като дойде ще го виж само така. Кристияне! Криси! Не, бе! Мале, Таню! Ма какви са ти работи, къде слагат? Аз съм на пламени играчки. Ма какви са ти играчки? Абе, не хвърляй така, ще биеш! Това фърга, това лудия. Той така играе. Това ленчето, това е... Това ленче. Не му обръщай Той внимание на фърга, ленче. така играе това. И някакви хапи се дават да не му за тия нерви нещо, нали? Има такива деца.